е много трудна, съпътствана с много травми и трудни условия за работа. Цяла зима почти са работили в зала, която не беше отоплена. И въпреки всичко успяха да постигнат една много добра и сериозна подготовка, въпреки трудното и рисковано съчетание. Съжалявам, че не успяха да вземат медал, който според мен заслужаваха. Последните от квалификациите, с последното място от квалификациите, 8-то, ансамбълът на Израел затваря и днешното състезание. В руски стил композицията на Израел. Почти навсякъде улавяне с две ръце, почти навсякъде изхвърлянето и улавянето не е свързано, кой знае с колко рискови упражнения. Самия факт, че ансамбъл на Израел се класира за този финал, вече си е голям успех. Да, това е успех за Израел, който много рядко се появява в състезанията за ансамбли. Да. Иначе индивидуалните състезателки от години вече са в световния елит. Даже ще спомена, че за днешните финали на отделните уреди, освен обичайните заподозрени от Русия, Украйна, Беларус, България, Азербайджан, има и един финал на Израел, т.е. една представителка на Израел успя да се класира на финал, Ирина Ризенсон, което да се намесиш в тази голяма група елитни състезателки си е успех наистина. Не би трябвало да получат по-висока оценка от България, тъй като предполагам, че заложената трудност и това, което наблюдавам и като артистичност, не е нищо особено. Да, малко е трудно да се прави коментар без да разполагаш с фишовете, които са един основен инструмент. Откакто се описват предварително съчетанията, наистина е много трудно да се направи на пръв поглед коментар. Всяко движение се описва както в работата с тяло, така и с уреда. Представете си в фиша за артистичност, всяка манипулация с уреда е описана предварително. Да. 19 реална оценка. 25. Това е изводът, това е края на днешното състезание. Въпреки че имаше големи шансове българският ансамбъл да спечели отличие и заслужаваше отличие от
това европейско първенство. Нашите момичета останаха пети заради този път, заради собствена грешка и то много сериозна. Титлата е за Беларус. Рускините също изпуснаха да вземат златно отличие.